казахме, Митко, Митко, ти бил ли си в Кнежа? В Кнежа? Да. Като много малък. Ами съветвам те сега, ако ходиш до тази перла на Северозапада, да си носиш гумени ботуши. Вчера ви показахме как канализационната мрежа в Кнежа, която е току-що построена, е вече за тотално подменяне. Вчера го гледах, само не разбрах този европроект. 33 милиона струва или 50. Е, сега ще разберем от кмета на Кнежа, на който Дани Йорданов му потърси отговорност за този брилянтно изпълнен европроект. Ало, Мити, чуваме ли се? А, тика, Мария направо си прави каквото си иска, да. Айде! Ами тук байрака напред-назад. С един друг Митко. Да. В Кнежа човек лесно може да си счупи крак или колата. Защото там няма просто дупки, а цели кратери. Пропаданията са в резултат на лошо изпълнение на водния цикъл. Това е реализиран европейски проект за над 33 милиона лева при предишния кмет Симеон Шарабански. По проекта е трябвало да бъде изградена стабилна канализация и модерна пречиствателна станция. Гледаме кадри от камера, пусната в чисто новата канализация на Кнежа. Връзките между тръбите са нарушени и отпадъчните води лесно отиват в почвата. Имаме крива канализация с пропадания, течове, счупвания, че даже и запушване склони. Кой спечели от това изпълнение на водния цикъл на Кнежа? Кой спечели? Всички документи, за които ме питаш, са тук в тази сграда. На место са под ръката на кмета. Питам, кой спечели от изпълнение? Хората спечелиха ли? Хората спечелиха ли от водния цикъл на Кнежа? За въвод в експлоатация всичко и надлежи. Това са едни хартийки, ние имаме кадри, вие в момента говорите в хартийки и документи. Аз съм вълк, не, че всичко е законно. Аз съм сигурен. Вижте, господин Шарабански, аз съм сигурен, че всичко е законно. Аз съм сигурен, че вие като юрист сте изпипали всичко от А до Я. Усмихвате се под мостак, но ви казвам, че това е абсолютно несериозно. Всички доволно. Хора са доволни. Сериозно, не ви ли е срам след да ги говорите нещо? Как да кажеш? Не ви ли е срам? Питате, аз ви отговарям. Не, това не е несериозно. 40 км тръбопроводи. 40 км тръбопроводи. Ние ги видяхме какви са. Не мога да кажа какво сте видели, къде тази сте били, какво ви е канализация, която е изградена, тя изпитвана ли е, тествана ли е? Естествено. Естествено. След като има удостоверение за въвеждане в експлоатация. Срам и за това удостоверение. Срам и за тестването, срам и за вас като документ. Казвам ви го честно, такова изпълнение. Това, така ли се прави с парите на Европа? Така ли се прави с парите на Европа? Наистина, това ли е целта? Да се усвоят парите и не трябва нищо. Има държавна приемателна комисия, която е приела обект. Не се защитавайте с армията чиновници на държавната машина, която не може да реагира за елементарни случаи. Аз съм вълк съмнение, че вие сте го законили. Аз съм сигурен, че по документи вие сте перфектни в Община Кнежа. Но очите не лъжат. Вие с какви очи ще погледнете хората след като сега покажем всички тези неща, които ще покажем. Говор съм, че Община Кнежа е единствената в Плевенска област, която успе да реализира такъв проект. Това за вашия успешен проект. Предния планов период. Успешен проект. Територията на Плевен Скобос, която го приключи, да. Добре, за 50 милиона само толкова ли можахте? Неловко мълчание се получава. Кажете нещо, че става много неловко. Добре, да приключим. Ако се използваха парите на Европа по предназначение, България нямаше да бъде това блато, каквото е в момента. Защото една шепа хора държат парите и обикновено човек ходи по някакви пътища, които пропадат, използва някаква канализация, чиято отходна вода отпадна, отпадъчните води отиват в почвата и се замърсява природата. Последствията от некачественото изпълнение са много. Ако все пак решите да се извините, насреща сме, да знаете. Потърсихме един от основните изпълнители на канализацията в Кнежа. Жители, успяхте ли да се чуете вече с бившия кмет на Кнежа? Ние го потърсихме него вече преди това интервю. Оговорени ли са опорните точки, така да започнем? Значи аз нямам отношение с кметовете на Кнежа, имам отношение с общината тогава, когато сме извършвали изпълнението на този договор. Доволен ли сте от това, което е изградено от вашата фирма в Кнежа? Абсолютно съм доволен. Значи проектът беше изпълнен перфектно. За проекта има приемателна комисия, имаме разрешение за ползване. Така мислите вие, но да си припомним какво мисли експертът за вашата работа в Кнежа. Това е един, за съжаление, негативен пример на изпълнение на канализационни колектори. Едно грубо потъпкване на всички правила за изпълнение на строително-монтажни работи по канализационни мрежи. Тази канализация не би трябвало да се приема. Аз мисля, че 5-6 клипа на течове и разбествания на тръби безспорно са срамни, но повече са, съгласен съм и 10 нека да бъдат, но от 25 км трасе, мисля, че не е чак толкова срамно. Не става въпрос за това, че дали е малко или е много. Въпросът е, че тук са дадени едни
35 милиона. Това са огромни пари. Вие сте имали предостатъчно пари, сте реализирали предостатъчно печалба. Поправете малко греша. Значи въобще не грешите. Значи проектът е завършен изцяло и перфектно, пак искам да подчертая. А има известни дефекти по проекта, може би на 5-6 места имаме течове. Всъщност имаме право и да не го отстраним. Въпросът е, че по договор. Може да се извикат общината и друга фирма да го отстрани. Това на практика не е наш ангажимент. Въпреки всичко, ние ще го направим, така че мисля, че няма. Кое не е ваш ангажимент? Момент сега. Значи това да си отстраним дефекта или да не го отстраним, си има закон за това нещо. Значи наш ангажимент е да го отстраним, но по принцип имаме право и да откажем, и така е заложено и по договор. Ние няма да го направим, естествено, че обещавам, че това нещо юли месец ще бъде завършено. Всичко от до това, което ние ще покажем, всичко от до ще бъде оправено в Кнежа, което не е качествено. Точно така. Това за сега от нас. За господин на ефира Дани Йорданов. Самите нали знаеш как? Давай. Уникална държава! Уникална канализация! Уникална канализация! Сяда, бе! Още едно има, а? Не е лесно тук. Аз нашите пръсти съм направила. Давай, дай, последното. Уникален кмет! Ето виж колко хубаво се изправяш. Ти като станеш и си прав, защото моите колеги, повечето от тях, като се изправят и пак са седнали. Той и аз така. Не може да отречем, че кмета, макар и бивш, се държи като истински политик. Стане ли дума за документи и пари, всичко е бетон. Стане ли дума за проблеми, се усмихва под мустак. Много сериозен, Мите. Уникален мустак! Дайте малко по-първо, Мите, ще ни върна парите и малко това да га бъде. Даза, 3-4. Уникален мустак! Нищо не направих. Ние ще проследим дали фирмата, изпълнител ще си спази обещанието и ще оправи и пътищата, и тръбите до края на юли.